нашата фирмата си. Казва се Dream Season Degree. Трябва да мина 60 метра. По времето е хубаво. Днеска няма слънце да блести. Метра не е малко разстояние. Може да го премерите да видите. И то се стрелбасва. Състезанията, които се провеждат за световното, са на 50 метра. Аз спокойно мога да отида да се състезавам за канадския тим. Айде да отидем да видим какво сме направили. За едно животно 60 метра скок, това е доста. Има голяма сила преодолаемост, това е 350 фита per second, 60 pound open, тук е лек 3.7 pound. Това не е някакво оръжие с опит, истинска концентрация ръка, всичко зависи от човека. И е много силен, много силен. О, Мирчо, това е специално за теб, моето момче. Гледайте каква сила има, каква дебелина. Това нещо го пробива. Нищо. И за животното не знам. Тук много добра група, 3 стрелички, 4, всички вътре. Мисля, че за лов на дивеч, сарнак, лос, мечка, елен. Тази група е много добра. Това е, да кажем, белия дроб. 60 метра, това е супер, мога да ви кажа. Има в YouTube филми, може да ги проверите. Ще стрелят на 50 метра. Значи тук може да кандидатствам за канадския тим спокойно. Това нещо го правя за Мирчо Озунов от град Панагюрище. Да види, че съм аз. Това е Мирчо. Това е чичето Васил. Аз те викам Бебок, защото знам от малък. Ето, например, ако ти сложа една ябълка на главата, това е главата. Значи ябълката я умера, я нема, главата ще удара, защото е доста голям. В реда на метата. Все пак 60 метра. Много съм доволен от този лък. Верно, скъпчек е, но все пак с една концентрация. Много добре. Аз имам арбалет, имам карабина, но с арбалета не е същото. Не изпитваш същите чувства. Това слагаш оптиката, гърмиш убива. Докато с ръка се изкара, много мъстърво. Чао от мен от Торонто, господин Васил Масев. Чао.